Добър ден на всички. Искам да ви благодаря за това, че сте тук и ще отразите днешната пресконференция. Да благодаря на доктор Станков, който е директор на РЗИ Стара Загора, на доктор Йовчев, който е директор на УМБАО професор Стоян Киркович, на областния управител, разбира се, който също е тук, на всички от страна на общината, които също ще дадат информация по отношение на мерките, които се вземат. Знаете, че има на територията на Стара Загора заразен с коронавирус и за това по-късно и доктора ще може да каже няколко думи по темата, но това, което общината ще предприеме през следващите дни, е да се отвои обеззаразяването на града, да се мият редовно улиците с препарати за обеззаразяване, квартала, в който е лицето, което е заразено с коронавирус, също ще бъде обеззаразен, входа, навсякъде, където имаме информация, че това лице е имало контакт, ще минем, за да може да гарантираме, че не е останала зараза по един или друг начин. С директора на полицията също имахме среща по-рано, да си затегнат мерките в града по отношение на хората, които са навън. В тази връзка обсъдихме заедно и с секретаря на общината ще подготвим заповед, в която ясно и категорично да бъде описано, че повече от двама възрастни на едно място не бива да се събират по какъвто и да е повод. Защото в момента наблюдаваме навън в града хора, ученици, възрастни, работещи, които се събират по 4, по 5, по 10 човека включително, на сладки разговори, без да оценят риска, на който са изложени. След като вируса е в България, след като вируса е в Стара Загора и той е сред всички нас, ние трябва да се съобразяваме с мерките, които специалистите и докторите казват, че трябва да се спазват. Дали ни е приятно или не, със сигурност не ни е приятно на всички нас. На мен също не ми е приятно да говоря с маска в днешния ден, да се налага да я нося, да се налага да предприемаме такива мерки, да се налага да глобяваме хората за това, че са излезнали навън да се разходят. Но при положение, че правилата са такива и това е единствения начин ние да се справим с този тежък казус, всички трябва да бъдем солидарни и да пазим както себе си, така и околните. Така че призовавам за повече отговорност хората, които са навън и смятам, че мерките ще бъдат реципрочни на онова, което се случва на улицата. След като толкова много се изговори за вируса, след като толкова много се коментира през последните дни, как трябва да бъдем отговорни и навън продължава да обикалят хора, да нарушават всички тези разпоредби, които са дарени, значи, че ние трябва да отговорим с съответните действия. А те ще бъдат глоби навсякъде, ще има представители на полицията, на общината, инспектората в момента се правят графици, как да бъде разположен и какво да се проверява във времето. Едновременно с това с директора на полицията говорихме, че в квартал Лозенец също ще бъдат повишени мерките през следващите дни. Ще започнат редовни проверки на лицата, които имаме информация, че нарушават там, защото те пак са не цялостно като квартал, а са пак единични случаи, които развалят общата дисциплина. Така че тези хора, за които имаме информация, ще бъдат проверявани. Тези пък, които трябва да спазват карантина, също се следят от МВР, така че бъдете сигурни, че контрол ще има навсякъде. Във Фейсбук също получаваме непрекъснато информация, сигнали. Тези сигнали също ще бъдат обработвани. Ако има
съответно и сигнали за лица, които нарушават разпоредбите и бъдем сигнализирани за това, ние ще изпращаме екипи да проверяват включително и това. Виждам много млади хора, които публикуват снимки вчера, предния ден от парковете в града. Явно не са разбрали все още, че парковете са забранени за достъп, както и въобще извършването на физически занимания. Да, неприятно е, на никой не му е хубаво да се стои вкъщи, но това са правилата. Нека да ги спазваме всички, за да може да оцелеят нашите близки, възрастните хора, които са най-изложени на риск от това заболяване. Сега бих искал да дам думата на доктор Йовчев, тъй като интереса, предполагам, ще бъде най-голям именно към това, как се лекуват пациентите и съответно дали всички мерки в болницата са взети за осигуряването на едно ефективно лечение. Заповядайте, доктор Йовчев. Благодаря ви. Към настоящия момент в лечебните заведения са осигурени всички необходими предпазни мерки, като лични предпазни облекла, като костюми, като маски. Разбира се, те са в едно по-ограничено количество, но все пак са раздадени в звената, където се извършва съответна диагностика и лечение на такива пациенти. По отношение на медикаменти, които трябва да бъдат използвани за лечението на тези пациенти, също са налични. Консумативи по отношение на спринцовки и всичко останало също е в складовите на болниците и по клиниките раздадено. Създадена е съответната организация по отношение на графици, брой работещи лекари, брой сестри и почти 2/3 от болницата е пусната в годишен платен отпуск, така че са осигурени екипи на разположение на домашен адрес по този начин и се намалява риска от разпространението на една такава инфекция. За снощния случай, това е пациент, който е пред в клиниката по ендокринология на 25-ти, в тежко състояние по отношение на захарен диабет. Установена е двустранна пневмония, на базата на която е проведено изследване, тъй като пациента попада по всички клинични параметри за необходимост от изследване с реал-тайм PCR реакция за определение на коронавирус носителство. Доказано е наличието на коронавируса. Пациентът е транспортиран в 10:30, т.е. 22:30 в инфекциозна клиника с спазването на всички епидемиологични мерки. Целият екип на клиниката, който е бил контактен, днес ще бъде изследван и късния следобед, може би към 19, резултатите ще бъдат налични. Екипа остава на домашна карантина 14 дни, независимо от крайния резултат на изследването. Другите пациенти остават на лечение в клиниката до приключването на времевия интервал за лечение. Няма да бъдат връщани болни с осложнения от диабет или съпътстващи други заболявания, които ще бъдат докарани или които ще постъпят в болницата. Те ще бъдат пренасочени към хоспитализация в други клиники и отделения при създадена съответна организация. Такава е създадена преди повече от 3 седмици. Така че пациенти не смятам и нямаме основания да се преценяваме, че има разпространение на коронавирус в лечебното заведение. В инфекциозна клиника сградата е на 2 етажа, тя е разделена съответно на 2 сектора. В сектора, където се очаква да постъпят пациенти с коронавирус, той е съвсем отделен. Всеки пациент разполага със собствена баня и туалетна. Извършва дезинфекция по указан ред и начин и съответно продължителност на експозицията във всяка една от стаите по коридорите на болницата. Осигурен е отделен рентген, който е за докарването на пациенти в тежко състояние чрез екипите на ЦСМП на територията на спешно приемно отделение, с отделна зала за оценка и изследване. Така че организацията, която е създадена, смятам, че е на необходимото ниво по отношение на посрещането на какъвто и да е пациент на територията на болницата. При необходимост е създадена допълнителна организация за разкриването на допълнителни легла, но се надявам, че до там няма да стигне. Благодаря ви, доктор Йовчев. Само, понеже се сетих за нещо да добавя, като информация, от днес ще бъдат затворени всички кучешки градинки в Стара Загора, тъй като
За съжаление, българинът се оказа креативен. Използват кучетата си в момента много от хората, за да излизат и да обикалят целия град, което е абсолютно недопустимо. В заповедта и в указанията пише, че човек може да излезе, за да разходи кучето си, което означава, че може да излезе да го разходи около бока си. И съответно да бъде на каишка кучето за разходката, която му е необходима. А не да тръгне от единия край на града и да стигне до другия край на града с мотива, че трябва да разходи домашния си любимец. Затова съжаляваме за тази мярка, но няма друг начин как да се справим с това, че действително някои хора се опитват да заобикалят правилата и директно си ги нарушават под предлог, че ще правят нещо друго. Сега бих искал да дам думата и на доктор Станков, ако иска нещо да допълни по отношение на мерките и тълкованията, които се правят в обществото. Заповядайте. Благодаря. Аз считам, че всички мерки са напълно адекватни. Господин кмета реагира своевременно и по най-добрия начин. Разходката на кучета беше допусната от самото начало, което явно наистина вече е пропуск в системата и съответно ще бъде коригиран. Мисля, че използването на маски също е много важен момент вече, тъй като въпросите относно защитават ли здравия човек, много пъти бяха задавани. Мисля, че към момента по-важно е здравите носители, които са сред нас, ясно е за всички, да не излъчват вирус в околното пространство. Затова считам напълно адекватно и тази мярка. Съответно, дезинфекцията, тя си е на ниво от самото начало. Ако има някакви въпроси? Областния управител обсъждахме една допълнителна мярка, защото наистина да се справим с цялата тази ситуация е необходимо да бъдем дисциплинирани, точни и ясни в това, което правим. Много от заповедите, които в началото и инструкциите, които бяха давани, бяха не ясно указани или квалифицирани и затова се допуснаха тълкования сред хората. Затова всички заповеди, които ние общината ще правим на база на тези заповеди, които вече има на национално ниво, ще бъдат точни и ясни с конкретни параметри. Къде е допустимо да се разхожда кучето? Днес ще бъде описано в съответната заповед около боковите пространства, до адреса, на който пребивава съответното лице, колко лица имат право да бъдат на едно място, не повече от две, или пък двама възрастни с децата си, говорим за двама възрастни, защото нали, децата не може да ги смята в тази бройка, но това всичко ще бъде засегнато в заповедта, за да има ясен, точен и категоричен характер. Но с областния управител коментирахме една друга мярка, която ще ви запознае сега с нея, която е вече приложена в няколко общини от областта, но така по закон областният управител има съответните правомощия да вземе мерки и да постави ясно ограничение на придвижването в областта. Заповядайте. Благодаря. Тази допълнителна мярка, за която господин Тодоров говори, е налагането на вечерен час. Това е една мярка, която обсъждахме още през миналата седмица с областния здравен щаб, но сега съобразно създадената обстановка вече е изключително наложителна, особено заради десетките сигнали, които получаваме както в общините, така и в областния здравен щаб, за това, че много хора не спазват ограниченията, наложени както с заповедите на здравния министър, така и с заповедите на общините. Така че заповедта, която ще излезе днес до края на деня, ще регламентира вечерен час от 21 часа до 5 часа сутринта, като подчертавам още сега, за да избегнем излишните въпроси,
тя няма да хваща хората, които правят изключение и по заповедта на здравния министър, и по всички последващи заповеди. Тоест хората, които се явяват изключения, тези, които работят по медицински причини, и всички онези, които са допустими по заповедта, да, на здравния министър, да, по всички други причини, обявени от неговата заповед. Така че това ще бъде новия момент и се надявам, че действително много хора вече са осъзнали необходимостта да се съобразяват с това, най-малкото ако не желаят да пазят себе си, да пазят близките си и околните около тях. Общината това, което ще извършва, е да обеззарази всички обществени площи на територията на общината. И това правим и към момента. Така че за всеки вход трябва да се организират хората и да го направят. Що се отнася до дезинфектанти, мисля, че в момента ги има навсякъде по мрежата, така че общината ще предприеме много други мерки. Преди малко имахме среща с големите групи в Общинския съвет, които имат най-много общински съветници, и сме набелязали мерки, с които ние ще подпомогнем хората на територията на община Стара Загора, най-уязвимите групи. Това е в случая най-важното. Общината да помогне на онези, които в този труден момент не могат да си помогнат сами. Така че допълнително ще уведомим обществеността за тези мерки, които се подготвят, и ще ги внесем заедно с тези групи в Общинския съвет. Що се отнася до дезинфекцията, тя се прави от самото начало, но ние няма как да влизаме във всеки вход и да обеззаразяваме. Това е ангажимент на етажната собственост. Като изключение ще направим сега за случая, който имаме, съответно ще влезем във входа навсякъде, в помещенията, които имаме информация, че заразен е имал достъп до тях. Няколко политични въпроси. Йоско Николов, Загорски новини, Николина Пенчева. Колко са към момента наложените санкции за неспазване на предписанията? Колко са нарушителите? Имате такава информация? Делян Иванов ще ви даде малко повече информация по случая. Заповядайте. Към настоящия момент Общинска полиция е образувала 38 административно-наказателни производства. 36 от случаите са свързани с забрана за посещение на паркове и 2 случая на управители на търговски вериги, при които са констатирани неспазване на отстоянието между чакащите клиенти. Има образувани към настоящия момент 7 досъдебни производства за неспазване на карантинните мерки и за хулиганство, неспазване, разпореждане на контрол на контролно-пропускателен пункт, 1 образувано досъдебно производство. Има ли нарушители на забраната по отношение на парковете точно и обсъжда ли се временно премахване на пейките евентуално? Вече говори Делян Иванов в първата част. Има нарушители. Най-много са нарушителите по този... Най-голямата част от образувани производства са в парк Метрополит Методи Кусев. Но премахване на пейките не се предвижда, защото в крайна сметка ние не можем да разрушим инфраструктурата на града, затова че има хора, които не спазват ограниченията. Те ще бъдат глобявани, ще предприемаме рестриктивни мерки, но не се налага да разрушаваме инфраструктура, готова изградена на града, за да можем да спираме някой, и това не е редно. Въпрос трябва да Стара Загора. Има ли наложени глоби, какъв размер от кмета на община Стара Загора на ръководители на здравни заведения, общинска собственост, за установени нарушения или неизпълнение на негова заповед, издадена във връзка с извънредното положение? Не знам какво точно се има предвид в случая. Няма. Ние реално начина, по който първо принципал на общинските здравни заведения е Общинския съвет. Така че не разбирам точно какъв е въпросът и каква глоба трябва да им наложи кмета и за какво. Как ще работят денонощните магазини по условията на вечерен час? От нас. Отговорено на въпроса. Мисля, че няколко седмици вече сме в сегашните условия и виждаме колко хора не са разбрали какви са техните ангажименти и отговорността, която имат към обществото като цяло. Защото когато се разпространяват неверни неща в
в интернет, когато се настройват постоянно хората как не трябва да спазват забраните, ограниченията. Нали, още от самото начало се прави това навсякъде. Виждаме, че в Америка има много по-строги ограничения, затвориха се цели градове в Западна Европа, в Азия. В Русия има ограничения също. Не ги разбирам хората, които говорят за някакви заговори и така нататък. Целият свят страда в момента от това. Така че нека да бъдем наясно с това, което се случва. И да бъдем отговорни. Това е моят призив към хората. И да слушаме какво казват лекарите. Затова има специалисти. Ние преди да излезем на всяка една пресконференция, се обаждаме първо да питаме тях. С доктор Льовчев се чуваме абсолютно всяка вечер по няколко пъти. Така че ние не си измисляме тези мерки и ограничения от само себе си. Аз се консултираме с специалистите, които цял живот се занимават с това и имат дипломи. Не може хора, които нямат никакви така компетентности, да задавате тон на обществото. Така че, нека да се съобразим с това, което казват лекарите и да ограничим максимално контактите си, движението, за да може да отмине по-бързо тази пандемия. Иначе няма да мине бързо, ако ние не бъдем отговорни и дисциплинирани. Лиза Рационова, телевизия Загора. В кои пунктове от организацията на общинско ниво има най-много нужда от допълнителни хора и средства? Най-много хора се нуждаем в сферата на контрола, за съжаление. Защото и виждате в интернет всички призиви, снимки и така нататък и сигнали са предимно за хора, които нарушават разпоредбите, които са дадени към момента. Така че там са необходими най-много хора. Що се отнася до средствата, нека доктора да каже къде са необходими най-много. Ние сме коментирали, разбира се, някои неща. Имаме доста дарения, които са направени. Искам да благодаря на всички дарители, които помагат в тази тежка ситуация. Те не са една и две фирми и физически лица. Качени са на сайта на общината. Ще продължим да ги качваме, да им пишем благодарствени адреси. Но така радвам се, че има хора, които са солидарни с това, което се случва и не гледат само себе си. Така че, докторе, заповядайте по отношение на нуждите, които имате. Значи, в момента лечебното заведение е заявило, благодарение, разбира се, на всички видови дарители, благодарение на общината, благодарение на кмета и на други така фирми, които участват в този дарителски процес, е заявило доставката на още 9 респиратора. Отделно ще бъдат доставени още 2 анестезиологични машини, които са за анестезия при необходимост включване в системата на подпомагане на дишането на тежки пациенти. Осигурено са дезинфектанти и мога да кажа, че в момента болница никога не е разполагала с такива количества, които в момента има на склад. Осигурени са предпазни маски с участието на община и областен управител, с участието на други институции и фирми и дарители. Осигурени са костюми за еднократна употреба, осигурени са костюми за многократна употреба с участието на Български лекарски съюз и се надявам, че ако запазим този ритъм на взаимодействие между административните институции и бизнеса, лечебното заведение много по-лесно ще прибори всяка една създала се ситуация с носител на коронавирус, отколкото ако трябва сами да провеждаме битката за живота на пациента и съответно грижата за екипите, които работят вътре. Благодаря ви. Заповядайте за... Съждат ли са икономически мерки за подкрепа в община Стара Загора, Станимир Радимова, която казва, че е блокирана групата на кмета и това не е вярно. Никой не е блокирал. Това няма никакво отношение за хората по отношение на това, кой е блокиран и кой не. Има значение обаче какви са икономическите мерки и затова казах по-рано, че с представителите на различните партии в Общинския съвет ще предстои обсъждане на този въпрос. Ние вече на предната сесия обсъдихме някои от мерките. Това са найеми, тротуарно право, което няма да плащат
всички засегнати от тази криза в момента. Другото, което ще предприемем, е всякакви такси. Говорихме преди малко и с заместник кмета Николов. За зелената зона ставаше дума, която знаете, че не се плаща. Също така за платените паркоместа сме коментирали темата. Така че предстои през следващите дни да излезне целият пакет от мерки, които общината ще предприеме. Те ще бъдат и социални, освен това, че ще облекчим плащанията на бизнеса, който е свързан с общината, и социалните мерки, които ще предприемем спрямо тези хора, които наистина имат нужда и които са бедни и не могат в момента да, няма да могат през следващите седмици да изхранят себе си и семействата си. Съответно към тях ще има необходимите мерки. Предполагам, че до петък ще направим допълнителна пресконференция, но няма да го обявявам аз от свое име, защото не искам да има политика по никакъв начин в това. Аз ще го направим администрацията заедно с групите в Общинския съвет заедно. По този начин ще покажем, че сме солидарни и в кризата политика няма. Въпрос от Христо Христов. Работиш ли си на нова заболя? Пътувал ли в чужбина? Бил ли под карантина? Колко контакти са установени на сина на нова заболя в квартал? Доктор, искате ли да вземете отношение? Значи в много плътен контакт с полицията, още от веднага след установяване на носителство в пациента. Той живее с сина си, водят много затворен социален живот и по тяхните думи са ходили само до близкия магазин. Съответно, доработваме версията с контактни в района около тях, които са 8 души. Всъщност те не са контактни, те са били в чужбина в предния период, значи са карантинирани в момента. Това е информацията. Продължаваме да работим, защото няма обяснение за това откъде той е станал носител на вируса. Ако пациент е диагностициран коронавирус, но не е здравно осигурен, какво се случва с него? Значи диагностициран, имате в предвид прояви на температура, кашлица. Значи, не е здравно осигурен. По принцип, доказан, имаме в предвид, когато има PCR тест положителен. Значи във всички случаи леки и всички карантинирани, те са под самоизолация в къщи, при което, които са здравно осигурени, поддържат връзка с личния лекар, постоянна връзка, който следи състоянието им и взема решение, както им препоръчва съответното лечение симптоматично. Когато нямат личен лекар, тези пациенти контактуват с колеги в РЗИ, съответно има оповестен телефон, на който те звънят от самото начало на карантината. И при усложняване на ситуацията, при което решението съответно е взето от личния лекар или от колегата, който ги води, те са с екип на съответно с напълно предпазни мерки, с съответния автомобил, се хоспитализира в инфекциозно отделение, където минават под грижите в инфекциозно. Какво е работното време на лабораторията за бързи тестове в ДКЦ? Бързи тестове. Има няколко възможни ситуации покрай тези бързи тестове, които се създадоха, но аз апелирам към всеки, който смята да се направи бързи тест, първо да оцени клиничното си състояние, т.е. дали има кашлица, дали има температура, дали има назначено лечение, то дало ли ефект през последните дни, ако ползвам някакви антибиотици или антивирусни медикаменти, дали е контактувало с близки, които са завърнали от чужбина или има такъв, който е вкъщи, дали има рентгеново изследване за това, че има изменения в белия дроб и тогава да се правят бързи тестове. В противен случай здрави хора, които дори да са вирусоносители от днешна дата, правенето на бързия тест дава фалшиво отрицателен резултат. Т.е. резултата от теста ще покаже, че той не е болен, а в същото време той вече може би е носител.
И затова много моля всеки, който иска да си направи такъв тест, първо да прецени дали отговаря на всички изброени до момента показатели и тогава да се прави бързе тест. Тоест, това, което доктора иска да каже, е да не се вярва на един такъв тест, без да има симптоми, защото това може да доведе до едно фалшиво спокойствие у съответния пациент, че той е здрав и да разнесе вируса на други хора. Има заведения, които работят на принципа частни партии, това не е тайна за никой, както противодействат, имате ли? Ако има такива заведения, нека да се дадат конкретни сигнали. Обявили сме горещи телефони на сайта на общината, нека да се обадят с конкретен сигнал, ще изпратим веднага проверка на място, така че да може да се предотврати това. Кмете, въпросът ми е предвиждат ли се съкръщения в общинското дружество тролейбусни и автобусни превози и ако се предвиждат такива, по какви критерии, на какъв принцип? Това е въпрос към директора на дружеството. Ако реши, нека да даде пресконференция или пък да обяви, но принципал на общинските дружества е общинския съвет. Кмета не може да разпорежда какво да се случва в тях. Много въпроси валят. Отново за кучетата, запарят ли посещения на паркове, много са тези, много така. Да, затварят се оформените градинки, заградените за кучета, защото се злоупотребява с тяхното посещение масово на парка Язмото, митрополит Методий Кусев, както и в станционната градина, както и във всички други места, които сме изградили такива, се злоупотребява, хората тръгват от единия край на града и отиват в точно тази градинка да разхорят кучето си. Съответно, полицаите ги питат какво правят там. Те им казват, ами ние имаме право да си разхорим кучето по разпоредбата. Така че това е един вид отново за обикаляне и собствено тълкуване на правилата, за да може да се избегнате. Не бива да се използва кучето като средство за обикаляне на града и нарушаване на мерките, които са дадени. Спряне, за да няма разнасене на вирус в транспорта, между селищния особено. И ние видяхме преди да го спрем какво се случваше на автогарата, стълпотворение от хора, застанали един до друг, така че ние не можем да позволим това да продължава. Да не говорим, че там не може да има ефективен контрол вътре кой за къде пътува. Реално това означава безпрепятствено преминаване на КПП-тата, които са изградени в момента. Нали говорим за ограничаване? Говорим, че има вече пациент от Стара Загора и в същото време хората искат да продължат да се движат безпрепятствено. Как да стане това? Лекарите казват друго, трябва да се ограничи движението. Затова сме ги взели тези мерки. Иначе можем да го пуснем от утреградския транспорт. Но какво ще стане после? Ще стане обратен ефект. Затова нека да разберем, че се намираме в извънредна ситуация. Няма как да удовлетворим желанията на всеки. Нека да се организират тези села, които имат. Кметовете могат да помагат там, да дадат сигнали, ако има такива, които няма с какво да се предвижват. Ще намерим начин. Но не е това с пускането на градския транспорт по селата. Други въпроси? Скупчването на хора в Вапромския квартал Лозенец има няколко въпроса. В квартал Лозенец говорихме с директора на полицията, ще се вземат веднага мерки и там ще бъде засилен контрол. Имаме вече информация за лица, които нарушават и ще бъдем безкомпромисни към тях. Много въпроса има за магазините за дрехи, които продължават да работят, както и да продължават да работят автомивките на самообслужване. Какви са мерките? Тези въпроси няма как да бъдат дискутирани в момента, защото това зависи от заповедта на министъра на здравеопазването. Министър на здравеопазването определя кои обекти да работят и кои не. Други въпроси има ли? Ти ви Стара Загора? Ами от ти ви Стара Загора, защо ни позволява да стигнем в смета се до Вилно селище Светлина, което се намира преди гробищен парк? Обяснявали сме много пъти.
Отново ще обясним. Тези хора, които имат постоянен или настоящ адрес, могат да го посещават със съответния документ, като покажат на полицаите. Съответно, ако се грижат за болен човек, ако се нуждаят от нужда да преминат, защото работата им се намира там, или пък спешна медицинска нужда, това са начините за преминаване на контролно-пропусквателните пунктове. Надявам се вече след две седмици повтаряне да се запомни всичко това и да няма неразбрали. Защото ние сме осигурили всички възможности за изваждане на документи. Хората от общината работят и събота и неделя, за да могат да изкарват настоящи или постоянни адреси. И всичко необходимо сме направили, за да няма неудобства за тях. Изместихме КПП-тата, които МВР беше направил в началото, за да може да бъде по-удобно за някои от фирмите, за да може да квартал Зора да не бъде проверяван. Затова затворихме околовръстния път. Така че всичко, което е необходимо и четем в интернет и виждаме като предложение и е разумно, ние го спазваме и го прилагаме. Други въпроси? Какви мерки ще бъдат взети за Великден? За Великден те първо ще направим среща с нашият митрополит Киприан, за да уточним как точно ще се провеждат съответните богослужения. Да. При спазване на всички мерки, разбира се, защото не трябва да допуснем да има проблеми. Има други въпроси, но не знам, мисля, че не са от нашата компетенция. Магазини за дрехи имаме, много настоятелна дамата. Оборота ни е моля, знаем, си върви пари няма, какво сме се съветвате. Просто... Държавата обявява в момента мерки. Гледам, че от няколко дни се предлагат различни неща, така че ние също очакваме да видим държавата какво ще предложи на бизнеса и с какво ще подмогне хората. Но все още крайните мерки не са обявени. Така че очакваме. Ако няма други въпроси, искам да благодаря на всички, които задават въпроси, на всички, които отразяват дори в тази обстановка и разбира се на хората, които работят. Благодаря ви и да се надяваме, че ще бъдем дисциплинирани, отговорни, за да може по-бързо да се преборим с успешно с този проблем.